Неравенството между бедни и богати с всяка изминала година расте. Богатите хора могат да си позволят скъпи автомобили, скъпи апартаменти, вили, къщи, скъпа храна. Но знаете ли как богатите хора се готвят да живеят един по-дълъг живот? Днес в този видеоклип ще научите именно това. Здравейте, приятели! Аз съм Айхан Инфая, фотограф, видеограф и влогър. В моят YouTube канал вече са активирани супер благодарностите. Ако желаете да подкрепите моят YouTube канал, то под клипа ще намерите бутона Благодаря. Натискайки върху него, вие ще подкрепите моят YouTube канал. Бих се радвал от цялото сърце. Ако накрая на видеоклипа сметнете, че видеоклипът ви е бил образователен, ценен и информативен, бих се радвал на един лайк, един коментар и на споделяне в социалните мрежи. Именно този видеоклип трябва да достигне до повече хора. Сега ви желая приятно гледане, приятели! Как мислите, какво трябва да се осигури на човек, за да може спокойно да доживее до 100 години или дори да достигне прага от 200 години? И защо в наше време темата за вечната младост интересува предимно богатите? Знаят ли нещо, което ние не знаем? Днес ще го разберем заедно с вас. В това видео ще споделя с вас най-важните, невероятни и интересни постижения на съвременната наука, благодарение на които най-богатите хора в света ще живеят вечно. Днес максималната продължителност на човешкия живот е между 83 и 85 години и се постига само в редица страни, по-специално в Япония, Швейцария и Сингапур. Най-възрастните дълголетници са достигнали до 115-120 години, въпреки че не винаги е било възможно да се потвърди точната възраст на всички тях. Днес продължителността на живот в целия свят е 71 години, но някои учени смятат, че тя може да се увеличи поне между 1,5 и 2 пъти. Здравите възрастни хора, снабдени с всичко необходимо, могат да живеят много повече от сегашната норма. Стволови клетки. Мнозина вярват, че стволовите клетки са едни от най-ефикасните методи против стареене. С прости думи, такава клетка може да стане всяка друга клетка в тялото. Стволовите клетки могат да станат кръв, сърдечна тъкан, кожа, мускули и дори мозъчни клетки. Една от основните им особености е способността за самообновяване или увеличаване на количеството им в организма. Стволовите клетки, имплантирани в увредената област на тялото, са в състояние да заменят липсващите оригинални клетки на тялото, така че такова лечение се практикува широко от спортисти, но стволовите клетки са много скъпи. В САЩ, където този вид лечение е най-популярно, цената на операцията за имплантиране на клетка варира средно от 8000 до 30 000 долара. Една инжекция с клетки може да струва 1000 долара, но пълният курс на лечение често струва повече от 100 000 долара. Високите цени се определят от специфичната област на медицината. Не всички застрахователни компании, дори в САЩ, са готови да включат операции с стволови клетки в своят списък с покритие. Най-скъпият продукт за красота. Изненадани сте от цените в магазините за козметика. Повярвайте ми, това още не е границата. Най-скъпият продукт за красота в света може да бъде закупен от истински богат човек. Създаден е от биохимика Юрген Клайн. След много години тестове и експерименти, учена е представил серума под това име – GK7. На пръв поглед в новият серум няма нищо необичайно, но при подробно изследване на състава може да се види, че в производството са използвани най-чистите и следователно най-скъпите етерични масла, струващи до 20 000 долара за литър. Производителите на серума искат 1800 долара за 30 мл, което автоматично прави този серум най-скъпата грижа против старение в света. Според производителите, той е в състояние да спре процеса на старение на кожата, да изглади дълбоките бръчки, напълно да изравни тона на лицето, а също така да повиши еластичността поради възстановяването на колагена и еластинина. За да създаде успешно този еликсир, Юрген Клайн е прекарал 10 години, тествайки около 70 естествени съставки, които са ръчно събрани и обработени в производствената база на семейството в Хавай. Всяка унция от продукта, който е около 30 грама, е минал през дълъг процес, в който са участвали трима биолози. Но може би най-интересното беше изявлението на Юрген Клайн. По време на изследването неочаквано се оказало, че екстрактът от тропически магнустин, това е една от съставките на серума, е показала устойчивост на злокачествен меланом и дори ракови клетки. Не бива обаче да се разчита много на подобно твърдение. Много растителни екстракти имат противоракови свойства, но това за съжаление не ги прави лек за рака. Млада кръв. Този нов метод за подмладяване явно е заимстван от легендите за вампирите, обаче същността е елементарна. Чрез преливане на кръв от хемоглобинът на млад донор преминава в тялото на възрастен човек. Според учените, кръвта на здрави млади донори на възраст от 16 до 25 години е подходяща за такива преливания. Но получателите на млада кръв могат да са хора след 35 годишна възраст. Но наистина ли работи този метод? В лабораторни изследвания трансфузиите са показали благоприятни ефекти при мишки, но резултатите от
опитите върху хора все още не са убедителни. Да не говорим, че непрекъснатите кръвопреливания представляват потенциална заплаха за цялото тяло на реципиента. Въпреки това, на световният пазар има няколко медицински компании, които предоставят такива услуги. Една от тях е с красноречиво име – Амбросия. Предоставя услугите си от няколко години. Те обаче не оценяват кръвопроливането евтино. За 2 литра млада кръв ще трябва да платите около 8000 долара. По повод колко дълъг живот ще бъде постигнат през този век, мнението на учените се различава. Много изследователи смятат, че до края на 21 век хората ще могат да живеят няколко пъти по-дълго от сега. Но благодарение на какво човечеството ще успее да постигне това? И каква роля ще играе изкуственият интелект? Останете с мен до края на видеоклипа, за да научите всички подробности. Виртуално съзнание. Изглежда, че идеята за прехвърляне на човешкият ум в виртуална реалност вече е представена от писателите на научна фантастика хиляди пъти. Но възможно ли е това наистина и ще бъде ли възможно трансферирането на човешкият ум в робот? Футуристът Иън Пирсън вярва, че в бъдеще това ще стане възможно. И до 2050 година преливането на съзнание от човешко тяло в изкуствено тяло може да стане масово. Още днес изследователите, които се занимават с търсенето на вечен живот за нашето съзнание, са започнали да получават грантове на стойност стотици хиляди долари. Между другото, в Америка вече е изобретен един начин за надеждно запазване на мозъка, само че той е смъртоносен. За да се получи желаният резултат е необходимо да се въведе вещество в мозъка, което всъщност втвърдява живите тъкани. Втвърденият мозък ще остане за бъдещето, когато ще бъде изобретена технологията за сканиране и прехвърляне на мозъка в изкуствената среда. Втвърденият мозък ще остане в бъдещето, когато ще бъде изобретена технологията за сканиране и прехвърляне на мозъка в изкуствената среда. Кой знае, може би цялото човечество ще се премести да живее в друга реалност, точно както във филма Матрицата. А вие какво мислите по въпроса? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Милиони срещу старението. Много от богатите в света отдавна са инвестирали в компании, които са специализирани в старението и дори обръщането на процеса на стариене. И говорим за неща много по-сериозни, като разработване на козметика против стариене. Една такава компания е Salico. Основана е сравнително наскоро, през 2013 година, но се финансира от самия Google. Salico получава допълнителни инвестиции от фармацевтични компании, които им позволява да харчат 1,5 милиарда долара за изследвания. Друга подобна компания, основана през 2011 година, е Unity Biotechnology. Списъкът с милионери и милиардери, които и превеждат пари, е наистина впечатляващ. Основателят на Amazon, Джеф Безос, и основателят на PayPal, Питър Тил, са инвестирали повече от 300 милиона долара в компанията. Много от тези инвеститори се надяват на медицинската революция, наречена биохакинг, която ще им позволи да победят естествения процес на старение и да живеят стотици години. Известният биохакер Дейвид Аспрен, например, е спечелил милиони от собственият си бранд Bulletproof. Този продукт за биохакери е специално кафе. Мъжът се надява да живее поне 180 години. Всичко обаче не се ограничава само до кафето. Аспри е похарчил голяма сума пари за иновативна фитнес зала. Общо неговото желание да живее възможно най-дълго вече му е струвало милиони долари. Ползата в малките неща. Как изобщо може да се говори за вечен живот, ако често само хора с доходи над средните могат да си позволят достъп до полезни и здравословни продукти? За тези, които не вярват, че заплатата може значително да повлияе на стила на хранене. Хранителните навици на хората като цяло са се подобрили значително. Беше настъпила модата на здравословното хранене. Въпреки това, не всеки може да посвети лъвския дял от времето си за четене на книги, какво и как да яде. Добавете към това и факта, че през последните години цените на продуктите, които са в основата на всяка здравословна диета, се увеличиха значително. Но полуфабрикатите и готовите ястия, съдържащи много вредни вещества в състава си, напротив, практически не растат в цената. Прогноза за бъдещето. Но каква всъщност е идеалната продължителност на човешкия живот и колко дълго богатите хора могат да живеят в наше време? Експерти от Вашингтонския университет са се заели да изчислят очакванията на американците по отношение на продължителността на живота им и са били шокирани от резултатите. Разликата в очакванията е станала критична. Дори в близките един до друг американски щати, например в Колорадо, средната продължителност на живота е 88 години, докато в Южна и Северна Дакота тази цифра е много по-ниска, само 66 години. Криогеника. Криогениката е модерна технология, която прави възможно поддържането на животни и хора в състояние на дълбоко охлаждане. Дълго време тя е била забранена, но в началото на новото хилядолетие голям процент от държавите са отменили забраната за замразяване на тялото. Теоретично се предполага, че замразяването се извършва с надеждата, че в бъдеще хората ще бъдат подмладени и излекувани от всички болести. Но има и една малка уловка. Факт е, че днес криогенното замръзване на хора
както и на големи животни, не може да бъде обратимо. Това означава, че след като бъдат консервирани, те няма да могат да бъдат съживени в бъдеще. Защо? Защото криогенното замразяване на човек става едва след законно регистрираната му смърт. В противен случай, това се счита за престъпление. Предполагам, че след този видеоклип все повече хора искат да станат богати или поне финансово независими, защото парите могат да ни позволят този живот, който винаги сме искали да живеем. Какво е вашето отношение към парите? Какво е вашето мнение въобще към този видеоклип? Не забравяйте долу в коментарите да споделите вашето мнение. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube, а това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много интересен, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!